имаме адвокат на нашето сдружение и според адвоката ние имаме право от този член от закона да правим такова общо събрание, което има силата на референдум. И с нашите гласове да преборим това решение на Общинския съвет, за да примахнем фотоволтаичния парк. Нека да припомним за аудиторията ни какъв е проблема. Проблема е, че една организация, която решава с един проект да изгради фотоволтаичен парк, само на територията на село Дюлево около 6000 декара. Това са земи, които са предимно пасища и обработваема земя. И ние не искаме тази земя да се превърне в един стъклен ковчег, дето се казва, защото това ти нито можеш да излезеш сред природата, най-малкото да отидеш за гъби, а пък животновъдството ще бъде унищожено напълно, защото и в момента животновъдите Калин Славов и другото момче, което отглежда крави, значи Стефан Пенов, те трябва да се унищожат все едно кравите, за да направим ние фотоволтаичен парк. Ние считаме, че нашето село няма нужда от изграждането на един такъв парк. Ние си искаме природата, искаме да се запазим животновъдството, защото нашето село беше едно от най-силно развиващите се като ТКЗС едно време, защото сега вече е кооперация и с най-високи добиви, с най-много животни. И тая хубава природа ние да я унищожим с тези фотоволтаици. Аз не знам на кого е нужно това нещо. Без да се пита населението, с едно събрание, което беше проформа с 6 човека, проведоха такова събрание и събрание, което беше определено от предния ден от 4 часа след обяд. Значи от 4 часа след обяд на другия ден в 10 часа ние трябваше да организираме събрание. Толкова хора не могат да дойдат в делничен ден и с 6 човека те решиха, че вече са направили едно обществено обсъждане и това нещо отива в Общинския съвет и хората гласуват за. Големи обещания, че ще ли да дадат не знам си колко пари на общината за този проект, ще помогнат на тези села, които са засегнати от тази работа. Да речем, да ни оправят някои неща тук на селото, улици и така нататък. Ние нямаме нужда от тези пари. Не искам нищо да ни оправят. Искам просто да ни го строят този парк. Да се остане нашата природа така, както си е било. Да ни кажете няколко думи. Имат ли шанс дюлевци да преборят решението на Общински съвет? Надяваме се, ако Общински съвет се съобрази с гласа на хората, да се отмени решението, защото в случая да се възползваме от опция от закона, която позволява местното население да изрази своят вод по въпроси от местно значение. В случая касае земеделските земи на хората, върху които искат да се изграждат фотоволтаици. И ако те гласуват, че искат да не се изграждат такива фотоволтаици, според нас Общинския съвет, ако изпълни закона, трябва да се отмени решението, с което е разрешил изграждане. Отведе в Дюлево. Общото събрание на Дюлево. Това е така рядко са случаите, в които хората са активни, вземат нещата в свои ръце, когато има някакъв проблем, както надвисналата перспектива Дюлево да има огромна фотоволтаична централа и да няма пасища и други земеделски земи. И се организират общо събрание, начало с кмета, който е на мястото си. Браво, аз съм възхитена. Като човек, който иска да има повече пряко участие, ние да казваме какво искаме, какво не искаме, да бъде с нас консултиран дневния ред. Разбира се, че подкрепям такова нещо и за това съм в Дюлево днес. Гласува се по 3 въпроса, като първия визира конкретно изграждането на инсталации за ВЕИ върху земите, втория отмяна на решения на Общински съвет и третия вече е за мораториума за 50 години. Малко е под въпрос дали и за такъв дълъг период и по принцип мораториум не е лошо да има, доколкото законодателството
и аз като бивш законодател да кажа, че страшно изостава от това, което изисква живота. Виждате, че ние докато се каним да определим поясите за ветрогенератори, нямаме изискване за такива зони за фотоволтаици, например, но аз смятам, че трябва да има подобно изискване, също да се определят зоните за фотоволтаици. Докато се променят законите, те междувременно парите са инвестирани, най-чевръстите предприемачи са завзели териториите и заради това може би е важно да има някакъв мораториум, докато смогне да се актуализира и направи подходящото законодателство, което да балансира интересите. Не можем да правим зелена енергия. Тя не е зелена, ако ние унищожаваме гори и земеделски земи. Това ли е зелена енергия? Добре, според вас, Гюлевци днес ще постигнат ли успех? Във всички случаи те са на пътя към успеха. Предприели са каквото им дава възможност законодателството, закона. Аз изпитвам една гражданска гордост, когато има такива събития, като местен референдум, общо събрание, защото всъщност хората използват законови инструменти. И те са като стожери на това, дето постоянно го говорим, върховенство на правото. Те са стожерите на върховенство на правото, защото не са излезли на партизанска борба. Те използват това, което им дава закона като възможности, за да кажат, това е нашата воля. Би било грозно политиците да не вземат предвид волята на хората, за чието землище и село става въпрос. А какво ще кажете на политиците, на Общинския съвет в Средец, който предстои след решението тук в Дюлево да вземе своето решение за отмяна? Ще кажа на Общинския съвет да вземе да отмени това решение. Това не е в интерес на местната общност. Това е изключително в интерес на един инвеститор, и поставя под въпрос как са били мотивирани самите общински съветници да го вземат. То не е консултирано на време това решение. Погазени са правата на хората по Орхуската конвенция, където се изисква да са информирани на време, да е взето тяхното мнение и да имат право на съдебен процес срещу нещо, с което не са съгласни.